Здравейте, хора! Аз съм... Трайбъл. Чакай, какво става, бе? What? Нищо, хора, аз съм Трайбъл YouTube. Тук при мен е брат ми. Здравейте. И в момента ми бъгва Майнкрафта. Какво ти бъгва? И така, хора... Той ще ви каже всичко, защото аз го събрах. Давай. Така, хора, днеска, въпреки че не трябва да има клип, ще направим челендж на трайното Love Challenge. Демек, опитай да не се смееш. Да. Предизвикателство. И сега в този И аз съм клип... сигурен, че аз ще сгубя, защото почти на всичко се смея. И аз съм същия. Нали сме брати, имаме една и съща кръв. Така, да продължаваме. Хора, само... И хора, да знаете, че имаме още един гост. И това е нашето куче Арчи. Той в момента няма да е в кадър, защото е много грозен. Така, хора, сега ще ви кажа защо направих клипа, за да ви кажа кога ще има клипове. Така, клипове ще има във вторник, четвъртък, да, само във вторник и четвъртък и понеделник. Така, демек утре ще има клип. Влизва по носа. Нищо. Така, стримовете ще са в петък и неделя. Да, бъдете сигурни, че ще има стрим. И да, хора, надявам се да ви клипа да ви харесва. Айка така, оставете един лайк, се абонирайте. Иска да до ме скоро. хапне.